Дойдох тук после Иван вървях сега. Сега ме виждаш. Господине, как се казвате вие? Алекси Иванов Баша. Откъде сте? Село Препик. Село? Препик. Коя област? Област Кърджали. Област Кърджали. Да. Преди колко време дойдохте на преглед? От 2 месеца. Преди 2 месеца. Да. Как се чувствахте тогава? Видяхте на вратата още като се появих. Беше много зле. Много. Диагнозата беше цироза на черния дроб. Много. Каква беше диагнозата? Повтори я ти да я чуя. Неуточнено лекар. Неуточнена цироза на черния дроб. Да. Бехте пожълтяли. Жълт много. Целият беше пожълтял. Да. Обещах, че като го пиеш билки, ще се излекуваш. Пи билките. Какво стана? Доста напредък. Жълто има ли? Всичко минава. Всичко? Лека всичко ще отива. Как се чувстваш? Сега се чувствам добре. Перфектно. Много добре. И в колата пътувах. Няма вече проблеми. Лошо нямаше нищо. Ние ги свидетели. Не съм спирал, не съм слизал, не съм се оплакал. Корема спадна. Корема къде беше? Сега няма корем, няма нищо. Корема беше много надут. Няма нищо. Беше пълен с вода. Пълен с вода беше корема. Сега се изчисти. Да. Аз ти благодаря за този запис. Ще го пускам на хората да видят, че и цироза може да се излекува. И аз благодаря. Много. Жив и здрав. Жив и здрав, да помагате на хората и така.